Уважаеми пътници, банковата ви карта е и безконтактен билет за цялата градска мрежа. Доближете картата си до обозначените валидатори и изчакайте потвърждение на плащането. При проверка за билети и карти доближете. Уважаеми пътници, банковата ви карта е и безконтактен билет за цялата градска мрежа. Доближете картата си до обозначените валидатори и изчакайте потвърждение на плащането. При проверка за билети и карти, доближете своята карта до устройството на инспектора. Уважаеми пътници, банковата ви карта е и безконтактен билет за цялата градска мрежа. Доближете картата си до обозначените валидатори. Уважаеми пътници, банковата ви карта е и безконтактен билет за цялата градска мрежа. Доближете картата си до обозначените валидатори и изчакайте потвърждение на плащането. При проверка за билети и карти, доближете своята карта до устройството на инспектора. Уважаеми пътници, банковата ви карта е и безконтактен билет за цялата градска мрежа. Доближете картата си до обозначените валидатори и изчакайте потвърждение на плащането. При проверка за билети и карти, доближете своята. Уважаеми пътници, банковата ви карта е и безконтактен билет за цялата градска мрежа. Доближете картата си до обозначените валидатори и изчакайте потвърждение на плащането. При проверка за билети и карти, доближете своята карта до устройството на инспектора. Уважаеми пътници, банковата ви карта е и безконтактен билет за цялата градска мрежа. Доближете картата си до. Уважаеми пътници, банковата ви карта е и безконтактен билет за цялата градска мрежа. Доближете картата си до обозначените валидатори и изчакайте потвърждение на плащането. При проверка за билети и карти, доближете своята карта до устройството на инспектора. Уважаеми пътници, банковата ви карта е и безконтактен билет за цялата градска мрежа. Доближете картата си до обозначените валидатори и изчакайте. Уважаеми пътници, банковата ви карта е и безконтактен билет за цялата градска мрежа. Доближете картата си до обозначените валидатори и изчакайте потвърждение на плащането. При проверка за билети и карти, доближете своята карта до устройството на инспектора.